Петър е собственик на транспортна фирма за доставки в чужбина. Един ден, тъкмо приключвайки работа, телефона му позвънява. Звъни му негов служител. Шефе, камионът го няма. Изчезнал от паркинга. Отидох до туалетна и като се върнах го нямаше. Сърцето на Петър замръзна. Вътре има стока за десетки хиляди левове. Ако не намерят камиона бързо, загубите ще бъдат огромни. Но крадците са направили една доста голяма грешка. Не знаят, че в камиона има вградена услугата Track Expert от GPS България, която му помага да вижда камиона в реално време, следи маршрута му секунда по секунда, праща данните на полицията, точна локация, скорост и посока. Крадците си мислят, че са се измъкнали, обаче само 30 минути по-късно полицията ги засича. Опитват се да избягат, но вече няма накъде. Камионът е спрян, а стоката непокътната. Клиентът получава своята доставка, а Петър не губи нито лев. Ако ти искаш да защитиш твоя автопарк, цъкни на линка в биото и разгледай всичко за услугата Track Expert. Не забравяй да ни последваш за още интересна информация.